Днес решихме да ви срещнем с един много млад и позитивен, усмихнат човек. Тук до мен седи Боби, китарист от група Дрънч, и сега ще ни разкаже той как дрънчи, на какво дрънчи и какъв стил дрънчи. Здравей! Здрасти. Аз съм Боби от Дрънч. Дрънчим 4 човека. Мисля, китара, вокал, соло, китара, бас, барабани. Типичната тъпа рок-н-рол класика, както се казва, но... Рок-н-рол в съвременен стил. Да, рок-н-рол в съвременен стил и свирим си. Свирим авторска музика, основно. Чудесно. Може би по някое време ще му пита дали имаме кавър и ще кажа, че имаме точно, абсолютно само 2 кавъра. Кои банди, може би ще спомена малко по-късно. Добре, какъв стил свирите? Дрънчите? Инди дрънч, инди рок, да. Грънч. Всички харесваме грънч. Ти отдем ми каза и пънк също така. Пънк, да, пост-пънк. Мисъл, не знам, има много стилове. Може да има нещо романтично, не знам. Може и доста романтично да свирим по някакъв път. Бъдете ли такива нежни песни? Ами не, общо взето само като текстове, иначе като музика. Добре, ти също така си и вокал, нали? Какво да правя? Имаш избор. Да, не е вокал. Добре, а кой пише текстовете? Основно аз ги пиша, може би има там някаква една-две идеи, които сме действали заедно с китариста или с някакво такова, но общо взето всичко е текстово, поне е мое. Иначе като музика... За какво пееш? За какво пея? Да. За най-тъпото. За живота. Смисъл, за това колко съм недоволен и колко... Не, шегувам се, смисъл. Тоест, твоята музика отразява... Без това, което ми случва, и за което ни случва наоколо около нас. Смисъл... Тоест за действителността около нас. Но по някакъв доста по-така начин показан не е смисъл как нямам пари за хляб. Просто нямам пари. Чисто и просто нямам пари. Шегувам се. Мисъл, пеем за нещата, както ги чувствам. Няма нищо фалшиво при нас. Преспокойно бих могла да нарека, че си един поет с китара, след като пишеш текстовете и свириш и отразяваш действителността чрез музика и текстове. И какво според теб означава да бъдеш поет с китара? Какво означава за мен? Имаш една китара, измислиш си някакви неща и почваш да свириш. Само за теб или за другите и за теб как? На времето си спомням, че много се възхитявах като улични музиканти в Пловдив. Но казвам, че до ден днешен има някакви тъпи закони, които ги забраняват. Но пробвал съм се да свира на улицата и тези хора, които забраняват свирането на улицата, на улични музиканти, защото наистина има улични музиканти, които... Аз свирил съм 2 пъти на улицата. Това е парички изкарване. Това е било... Да, изкарват 20 стинки и портокал, може би, нещо такова. И ми се струва, че не се оценяват тия неща в България. Какво значи да си поет с китара? Той поет с китара е Хригашота Гасяна, ама няма нищо против него, даже супер. Ми звучи някакво много самотно. Самотно, но... Да. Хубаво е, когато си поет с китара, да си намериш и други хора, защото тогава вече може да стане група. Така. Застрашен вид ли са поетите с китара в днешно време? Не. Много си. Намират се. Според мен има доста и за площта на България и мисля тук говорим основно за София, примерно. Има доста хора, които се занимават с тези неща и си мисля, че са достатъчно. И съм сигурен, че има още много, които още ги е страх дори да се появят. Но ще се появят 100%. Как би разпознал на улицата един поет с китара? Ако го видиш, обаче той не е с китара. То няма начин, освен без комуникация. Трябва... Как би изглеждал просто един такъв поет с китара? Може да се гледа бая тъпо, като мен най-вероятно. И уж ще знае за какво става дума, а накрая нищо няма да знае. Рошево подстриган. Да, Рошев, непостриган, връзка се на 2 седмици. Уж всичко знае, но нищо не знае, нещо такова. Добре, да, нормалния... Поета прави китарата или китарата прави поета според теб? Ами със сигурност китарата става супер много. Поне аз лично за мен съм забелязал, че
китарата, като самата китара, те предразполага да правиш нещо. Мисля, ако имаш някаква ясна идея, забелязва се, че не съм сигурен много китари, но самия инструмент ти дава стимул да нещата и смисъл има някаква много голяма магия да се свърже човек инструмент. Виждал съм хора, които са супер много добри, свират на инструменти за хиляди левове, обаче всичко е супер празно. Виждал съм хора, които да, окей, това е техното, но свират на китара за 50-100 лева и ти показват нещо, което те не са важни тук финансите, въпросът е как го чувстваш. И как го изразяваш. Въпросът е да го правиш от сърце. И как се възприема от хората, също така. Но определено вие не го правите за пари. До тук това разбрахме. Но пари няма, така че... На какво се дължат според теб успехите на един поет с китара? На това колко е инат и постоянно. Особено тук. Пак ще потвърда за България. Давай. Просто трябва да си супер постоянен и... Виждам някакви хора по подлезите. Аз сега така ми е работа, че много не... Преди ми беше работа, че ходех на някакви възлови връзки, там като метро и бла. Първо гледах някаква жена, която в метрото на Софийски свири на цигулка още от рано сутринта, което ми прави впечатление, че свири супер хубаво. Та жена не заслужава 20 лева днеска, не заслужава сигурно 200 лева за това, което знае да свири. Виждам някакви хора, които свират, има някакъв там пич свири на кордон, той участваш в някакъв БГ формат. Окей, хубаво, развеселяваш хората, да, заслужаваш днес да скажеш 20, 30, 40, 50 лева дори. Но ме дразнат хора, които парадират с това само и само да вземат някакви пари, а музиката е нещо повече. Музиката е за хората, тя не е да използваш хората. В България хората не оценяват труда и което не, те го оценяват. Те го оценяват, ама до такава степен, че до простичката схема. А когато става въпрос за група да свири в клуб, това е сигурно съвсем друг въпрос, който си не ми се зададе, обаче ще кажа, че спомням времето, когато групите взимаха доста повече пари като билет за концерт и сега всички ги е супер страх да дигнат някаква цена, защото българина се е научил да не дава пари за в повечето случаи, разбира се, за изкуство не се дава пари. Наскоро си говоря с нашия китарист, той ми обяснява, че гледа някакво предаване по National Geographic, което е 90-те години и за 90-те години дадено как прехода тук, нашите групи, как са били, в смисъл Милена, там по Дуане Блуз Бенд, тия там, оня Денис, Ахат, Махат, всичките там къде са. Извинявам се как казвам, просто защото не съм някакъв много да ги следа, но е много интересно изказване на Денис, че примерно на времето, като се почне да стават манифести тук в България, те години там пада режима, всичко. То даже не се знае дали е хубаво, че е паднал режима, но както и да. И в смисъл тогава са правили концерти само и само, за да подпомагат СДС и такова. Обаче всичко е безплатно по митинги. И хората от тогава свикнали групите, рок групите, въобще като естрадно такова, да свират и да изпълняват неща безплатно. И сега много е кофти, като сложиш 5 лева в ход и никой не му се дават. А по дяволите, вчера съм бил в две кафета, две заведения, ще кажа, защото те за мен са заведения, не са нищо кое с някакво, които бират струва 4 лева. Сега, извинявай, но това е... Да не можеш да отделиш една бира и половина, за да ходиш да слушаш група, за мен това е... Аз също съм много възмутена от това, че хората не дават пари за изкуство. Супер крайно. Коя е първата дума, с която би асоциирал? Самотен. Много е самотен. Този човек, какво да го правим? А как би описал любовта на поет към китарата си? Аз лично, за мен си не виждам как мога да живея без това нещо. Значи изпиташ любов? Да, доста голяма. Между другото, тази любов, ако успееш да я балансираш както трябва, може добре ти... Да, но чрез тази любов ти изразяваш любовта и навън към хората.
за предназначението. Чета, разказ чета. Писал съм. Писал съм. Ами... Разкажи онова нещо за девничето. Писал съм. Не знам нещо, явно в последно време доста по-трудно ми се получава, но както за всичко си иска яко да имаш муза. Без муза не става. Ами откъде я черпиш тогава твоята муза? Какво може да те вдъхнови, за да напише един текст? Най-вероятно, когато имаш жена около мен или нямаш жена около мен. Да, че постоянно. Те жени, значи повечето музиканти се жени да ги вдъхновяват. Как става така? Не. Общо взето повече неща съм си написал без като съм бил с. Да. Но... какво? В смисъл... срещнат се за един текст на една песен, най-вероятно, да знам, като от хората ще чуват, така са доволен ли си. И срещам за един текст, където сега текста няма да го обяснявам какво е, защото, но след го написах с някаква... Минах покрай някаква улица, видях някаква, която излизаш от някаква кола. Не ми казваш, че това те е вдъхновило, моля те. Не, излизаш от някаква кола и целуна шофьора и му каза доволен ли си. И аз съответно се прибрах у нас и написах музиката и текста точно за една вечер. Да, сега до днешен малко претърпява някакви аранжименти, но свирим си и така, всичко дойде за една вечер. Всичко е случки според мен. Въпросът е да обръщаш внимание на тези неща, които според хората уж не са значителни, но те все пак са значителни. Трябва да се вглеждаш в детайлите, иначе няма как да видиш цялостната картинка. Не е най-важното на планетата, че нямам нищо против, че Джон Кери е дошъл на визита в България. В смисъл, все пак това е много важно за нас, но има и други важни неща. Според теб китарата средство ли е за поета, с която той изразява вътрешният си свят, вътрешните си емоции, мисли, чувства? Да, може би ако гледат Алга Сръж. Добре, музиката, която правиш я първо за себе си и после за другите хора, за да я слушат? Не. Или това е някакъв взаимен процес? Всъщност като имаш група, трябва да се замислиш за другите все пак. Но винаги преди всичко за нас. На първо място би трябвало така да бъде. Добре, разкажи сега кога ще имате концерти вие? Кога ви е концертът този месец? На 20... Четвърти? Ти вече забрави. Вече забравих. На 24-ти в Grand House. Добре. Скейтборд. Динг, рампата. Без ход, нали? Символичен. Символичен, добре. Една бира. Добре, значи ще дойдем със сигурност. 3 лева. И на 7 нещо ми спомена. Да, евентуално в Non-Sleep Hostel. Чакаме потвърждаване, понеже има пренареждане на програмата. Значи ви очакваме на музикалните площадки съвсем скоро. И очакваме яко дрънчене. Надявам се, да, най-скоро време някакъв фестивал, но това е само... Добре, значи след време трябва да ни разкриеш мистерията. Това е дрънч. Те не са нищо, кой знае какво, просто само свират и свирим за хората. Чудесно, много ти благодаря за всичко това, което ни сподели. Надявам се хората да осъзнаят, че за изкуството трябва да се дава пари и да се оценява съответно. Защото това, което вие правите, това, което ние правим, трябва да бъде. Изкуството в България се толерира почти толкова ниско, доста по-ниско, колкото да си купиш хляб. Хляба е най-свещеното нещо, но така е. Все пак за да искаме да достигнем някакви граници, да можем да сравняваме с нещо в Европа и с западния свят, все пак трябва да доста ценим културата. Културата е доста неоценена в България, според мен. И за съжаление има супер много групи и ги знам и ги познавам или просто само ги слушам, които според мен по нищо не отстъпват на западната сцена. В такъв случай трябва да излизаме на запад, да се реализираме. Не. За мен е... Или поне да покажем това, което правим. За мен България е... Да изнесем една малка част от тук. За мен България все пак е приоритет и... как да кажа... Най-лесно да се махнеш. Аз това го казах днеска на един човек. Аз имах предвид просто да излезете за някое участие.
Ами да, ще Да, излезе, просто може би за да изнесете 10 една малка години, част от 20 тук. да не се върнем, да, може нещо такова. Аз ви пожелавам много успехи и ще се видим много скоро. Вероятно. До Да. нови срещи в такъв случай.